Етко ще. Ще ти взема живота от тебе. Живота ще ти взема. Слушай, Кобра, ей тук виж само как гълъба леко го такова, заглуши го един път, то подивял, слушай само. Ще е от цветка. Аз искаш да виждаш живо мен реален живот. Искаш да виждаш живо мен реален живот. От твоето село! От твоето село! Ти майката! По-верно ги нергира много. И ти скоро бе дошъл. Не се гуша! Айде. Права няма права. Осетя, Владо ни. Осетя да говори, ни дете го заглушава. Що ме заглуша? Права няма да заглушава, ако искаш. Ви ти еба майката ще еба! Дете го заглушава, Владо. Ама заглушаваш бе, пикоч! Ама нямам права да говоря на майка. За това се гаври с мене, няма време при тебе ни. Айде пък. Права, бе, Владо. Мършо, върху профила да говоря на майка ти. Владо. Владо. На майка ти проба да говоря. Права нямам, Мършо. Не съм Владо. Еба! Играта с права само! Свали срещу мене ти взема! Свали срещу мене да ти... Ето държа мъжите да го изкара да го издеш, бебо! Прави срещу мене! Аз се виждам, ще ти еба майката ще еба! Това тук каравански от гълъбите, брат,